Four broads and they all that, we call that ballin'. Doing this is my calling. Flow is so appalling. My phone off and she calling. Здравейте хора, съм GRP-BG и това в един нов сервер, 094. И ще ги да направя поеца на него на 1.9.4, който скоро ще стане на 1.10, тъй като мисля, че може би повечето са разбрали, че вече излезва. Ако не, аз вчера разбрах през вечерта, нека вчера беше излезла. И да, аз питах билите, питах ги и те казаха да, скоро ще минем на 90-та и също така аз тук съм чатмод. Дали чатмод съм. И мисля, че този епизод, това са трите знамеца, които съм си събрал. Това са трите знамеца, които съм събрал. Това съм си го направил. Това един човек ми го даде, а това си го купих. Може би в друг епизод ще ви разкажа общо взето в смисъл. Това знаме си има един ранг, например, аз не съм просто чатмод, аз съм и тук пише кол. Те са бронзове. Това също са вид нещо като ранкс и се печелят като дигаш тези ранкс. Първият естествено е кол, аз съм първи, защото съм нов в този сервер. Не ме питайте как сме направили чатмод. И така, тук имам също една идея за една пореца. И ще опитвам сега си направя хола като за начало, така че тези знамена нека ще ми пречат. Колко лап ще бъде? Така 3, 4. Няма се да ви хареса абълтата, които правя. Знам да са нищо. Искам само рез тъпа. А тук чакай. Сет холове. Де факто холове. И после рез тъпа с... да, майко мила, дай да ми. Какво ще да кажа? Тук има един хол, малко скромичък. Искам само да си взема тия мечове, тия голенки. Трети от 3. И тези храна, опата ще ви трябва, тиквата също, кола, торчовете, костите, шугаркейма, редстона, гудбодъра, тук не питайте защо са такива чат и аз не знам. Слеймбала, лапица, да, ще се връща за следния, се връща втори път, хора. После искам да ви покажа Home 3. Търсих го, докато се правих този Home там на Сосо. И доста ми хареса. Да ми хареса как съм я да го направил. Ако вас не ви харесва... Значи не разбирате от Minecraft. Не, мало са, всеки разбира от Minecraft. Почти всеки. Сега тук ще направим така, да имам повече място. Ще видя, вече си го взема. Така и нещо по-година. Изляза за това. Да, също така този ранг дава флай, който доста ми помага, поне на мен. Единството, което нямам в този ранг е командата fix, fixal, нали не знаете, те подобни такива команди, което малко ми става гадно, защото как може да съм чатмод,
Без да имам фикс или филм. Да бях дали фикс, само не съм мъзли. Много. Тук се направих нещо като шоп, което ми се получи, защото това свети. И ето и координатите, ако играете в този сервер. Тук купете си камък, това да съм го... Вече може за 2 пъти, 20 монетки. Но да, и мисля да... Такова. Да. Телепортвал за за те ще запишат до хол за рейдване. До хол за рейдване. Е така. Опа. Оп. Чакай, че понеже ивент могат да ме мутнат за спам. И ще чистим чат мод. Никой няма да се хване. Аз да се хвана? Не може. Не иска да кажа това, иска да кажа, че никой няма да се телепортне. Аре, вече се паде готино нещо. Може би. Окей, аз махам спокойно иска да го... Регуве... Сосо. Код. Е така, сосо е ремудът. Бъба сосо, ще го рез. Тъй като няма да живея тук, ще си убия каечките за храна. Сори... Но просто ли вие или аз? И в този случай избира вас. Съжалявам, теб те обичах. Теб те мразах. Без това. Ти да виждах униформата. Тебе да те познавах. А ти? Ти ме зарядал. Така, живота. Така... Та ще убие така нарочно. Защото тя друга работа. И така... Отиваме си в хола. Хола си оставим тези неща и да започвам с къщата. Ще ги оставим тук горе, да се объркам. Да, ще направи чест кръг. И да, може да се каже, значи сега искам да си подреда инвентара. Така, ето, това е инвентар. Подреден. Ето така, се подрежда инвентар. Но сега, това не е... Да, тук вече извън територията и нека може да си чупа спокойствие. Така. Да, точи са. И сега с това бяло дърво ще да го направим така. Да, ще се получи готино. Да, получи се готино.
Сега това ще го обработя и да видим. Еми да, така ще ви е къщата. Къде ще двоя врата? Няма да двоя врата. Окей. Така, тук да сложа прозорци. За сега обаче ви сложим тук. Така няма да ви трябвате. И нека да започна да правя така. Мисля да не слагам прозорци. Вече има прозорец. И така ще има тук един прозорец. Айде сега. Ще пробвам да гина Ендерман. Аз изобщо не виждам. Добре. Че, къде си, ето тук. Лесно да използваш телепорта. Ще кила и без това. Не, шумара, 3 години, да, кидава. Омага, как се свап. Хубаво, съм извън полето, нали? Но хората са казали, ако остане да първия път пробвай втория. Така че ето Ендерман. Юпи, не съм си взел годенката. Така, да, тук ще има прозорци. Ще така ще е по-ритмично. Тук да решим как ще го направим. Извинявам се за това. Така. Не. По-добре така ще го седем от тази страна. Така ще ги оставя и готово. Само трябва покриват. Който покриват. И чакай да потърсим бял дърво. Уоу. Тук горе живее ли някой? Да, живее някой. Не става. О, чакай си го да правя готино.
И тук някой си направя рез. Дзидзи. What the fuck? Виждате колко опити са направили скелетите в 1.9. Няма да бъде такова дърво, така че се върне, защото трябва да търся, тъй като банката. И значи е така ще идеята. Хубаво ще го пеем да от така. Така. Всъщност да, виж, че бих хубава идея. Което може би ще е добра. Че да не вземе цял стак. Ето тук има. Така. И после така. Мисля, че се получи добре. Според нас получи ли се добре? И почна да правим само така. Чакай. Време да осветим тази къщичка. Чак. Малко отпреде. Така ще сложим. Да не е направо така. От тук вътре да си сложим по ропчетата. И така ще влезе тук, ще направим просто така. 20 стълбички. Ръб тези 20 стълби. Вали голямото бебче.
И правим така. Хич. Да не го мислим. Цък, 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 цък. Цък, цък, цък. Цък, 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 цък. Цък, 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 цък. Цък, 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 цък. Така. Цък, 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 цък. What the fuck? Слушай ми стробите. Цък, цък. Цък, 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 цък. Дай стигаме, няма ми стигнат. Би трябва да имам едно дървобел. Едно нищо беличко дърво. Ай, фак. Сериус? Някаква по-симпатична гора. Фак. Фак, фак, фак. Фак, фак, фак. Няма подводни гори. Сега това ще измислят някой ден. Що се аз построи? Що са такива? Аре, някоя гора. Защо тъй? What the fuck, village? Бъде, бъде, окей.
Две няма да намерим, така че просто хубаво е. И слагам вместо това ето тук. Так. И после заобикаляме така. С дървета. Така искам само това. От така. Да направим така също. И ето е къщата. Малко в недовършени прозорци, които сега ще сложа да се такот. Да, камък. Ще ида да изкопая. А тук не мисля, че се направя, не мина, но окей. Аз ще направя вместо тях. И да, дават ти пари докато копаеш, което всъщност това доста е хубаво, защото можеш да печелиш пари докато си копаш. И така ще направя черна врата. Тук. Так. Да, в следващия епизод мисля да направя градина. Ето до къща. Хей! Сетих се на нещо. Така. Ето така. Така ще коси това местенце. Ще бъде готино. Така за да бъде ритмично. Ще правим ето така. Да, това е. Взимаме това. Гътаме този торч.
Гътаме този торч. И постепенно ето така. Мисля, ще се получи готино. И ако сложа това чест, тия два честа, ще се получи доста ритмично. После мога да направя тук да се кача горе. Или ето тук ще видим. И после правя столбище. Ще го измислим. Окей, това е много харчим. Окей. Еми хора, това беше всичко мен. Само да кажете ММ на YouTube. Чакайте много да питам беше си шведрони, аз много да я харесал. И така. Виждате, BBG, ще ви следващия епизод. И довиждане.